Слава на Бога, брати и сестри! Днес темата, която искам да споделя с вас, е да се облечем в Божието всеоръжие. Ще видим тук в този пасаж от Божието Слово. Той се намира в 6 глава на Ефесяните, от 10 стих до 20. Той казва следното: най-после дете крепки в Господа и в силата на Неговото могъщество. Облечете се в Божието всеоръжие, за да можете да устоите срещу хитростите на дявола. Защото нашата борба не е срещу кръв и плът, а срещу началства, срещу властите, срещу светските управители на тъмнината, срещу духовните сили на нечестието в небесните места. Затова вземете си Божието всеоръжие, за да можете да противостоите в злия ден и като надвиете на всичко да устоите. Стойте припасани с истината през кръста си и облечени в правдата за бронен нагръдник и с нозе обути с готовност чрез благовестието на мира. А освен всичко това вземете щита на вярата, с която ще можете да угасите всички огнени стрели на нечестивия. Вземете също шлема на спасението и меча на духа, който е Божието Слово. И молете се в духа по всяко време, всякаква молитва и молба, бидейки бодри в това с неуморно постоянство и моление за всички светии. И за мен като отвори устата си да ми се даде слово, за да оповестя дързостно тайната на благовестието, за което съм посланник в окови, да говоря за него смело, както подобава да говоря. Алелуя! Наистина, брати и сестри, тук виждаме наистина, защото врагът ни дявола, наистина той воюва против нас всеки ден, всеки час, всяка минута. Дори да не го виждаме, той воюва. Изпраща стрелите си всеки ден към нас. Но ние как можем да устоим? Ние как можем да му противоречим? Как можем да се преборим с него чрез Божията воля и благодат? Ето той ще ясно ни казва Божието Слово, че трябва да се облечем в Божието всеоръжие, за да може наистина Сатана да няма допир, неговите атаки, неговите намерения, за да не се осъществят, за да паднат, за да се разбият всяко на негово намерение, всеки един негов капан да бъде разрушен в името на Исус. Трябва да бъдем наистина готови, брати и сестри, защото живеем в усилни времена. Днес врага иска да ни бутне. Той иска да ни нарани. Също казва Божието Слово, ни описва за него, че идва да открадне, да убие и да заколи. Но знаем, че Бог дойде да ни даде живот и то да го имаме в изобилие. Също така искам да споделя един стих, той се намира в 1 Петрово, 5 глава, 8 стих. Тук отново виждаме, че дявола напада всеки ден. Тук пише следното: бъдете трезвени и будни. Противникът ви, дяволът, като река, ще обикаля, търсейки кого да погълне. Братя и сестри, наистина трябва да бъдем готови, трябва да се облечем в Божието всеоръжие, да вземем вярата
благовестието, меча на духа, който е Божието Слово, да може да устоим срещу хитростите и намеренията на врага. Искам да ви насърча, брати и сестри, наистина хубаво е да четем всеки ден Божието Слово, да пребъдваме в Бога, защото е писано, че ние когато пребъдваме в Него и Той пребъдва в нас. И искам така да ви насърча, че наистина нашата борба не е срещу кръв и пот. Нашата борба е всеки ден с началствата на тъмнината. Просто искам да кажа, брати и сестри, защото много силни времена, в много трудни времена живеем. Той ни напада ежедневно. Ежедневно, брати и сестри. Може да ни нападне във всяка област. Дори да ни нападне, знаем, че онзи, който е в нас, е по-силен от този, който е в света. Даваме славата на Господа. Халелуя. Това е, което исках да изподела, брати и сестри. Просто бих искал така, брати и сестри, да ви насърча просто да се молите всеки ден. Да бдите и да се молите. Защото дявол обикаля като рекаещо в идем никого да погълне. Всеки ден изпраща своите стрели в всяка област, на някой в здравето. Опитва се да наруши спокойствието на някой да открадне мира, любовта. Но това всичко може да го възпрепятстваме, когато се облечем в Божието всеоръжие. Бъдете благословени, брати и сестри. Това е, което исках да споделя. Давам славата на Бога. Бъдете благословени в името на нашия Господ Исус Христос от Назарет. Амин.